Твой ден се завръща след рекламите. Време е за политика. Първи коментар на Централната избирателна комисия за ситуацията в страната. Държавата започва подготовка за шестите извънредни парламентарни избори в рамките само на 3 години. Комисията няма да има затруднения с организацията на вота през месец октомври, каза в интервю в новините заместник-председателят на ЦИК Росица Матева. Възможните дати са 13 и 20 октомври. Ние се готвим така или иначе, защото в крайна сметка от вчера, след като беше върнат и третия мандат на изпълнен, е ясно, че рано или късно ще има предсрочни избори. Ще почукат на вашата врата. Да, но докато не излезе указа на президента, не можем да приемаме решение. Но това не означава, че не ги подготвяме. Имаме насрочени избори за 20 октомври и ако бъдат насрочени парламентарните избори за 20 октомври, ще ги произвеждаме заедно. Разбира се, ще бъдат с отделни комисии и на 13 октомври да бъдат. Ние имаме готовност ще имате готовност за всичко това. Веднага. Сега, по тази тема, за готовността на държавата, за новите предсрочни избори, въобще какво да очакваме, при мен студиото са Цветелина Пенева, член на Обществения съвет към ЦИК и професор Михаил Константинов. Здравейте на двамата. Здравейте. Здравейте. Госпожо Пенева, 13 и 20 октомври са възможните дати за следващите избори. Готови ли сме да ги проведем? Госпожа Матева, като говорител на Централната избирателна комисия, ни увери, че от страна на държавата няма да има проблеми с организацията на поредните предсрочни избори. Нека само да вметнем, че 20 октомври, ако е датата на новите избори, това означава, че ще имаме мини избори 2 в 1, защото в доста общини в страната има насрочени избори, частични избори за кмет на кметство, както и за кмет на община Омуртаг. Знаете скандалната смяна на кмета на община Омуртаг. Това означава, че в тези общини, ако датата е 20 октомври, ще работят както районната избирателна комисия, така и общински избирателни комисии. И това лично моето мнение е, че би създало затруднения на секционните комисии, в които се провеждат избори 2 в 1. Защото една част от тях трябва да носят протокол в общинската избирателна комисия с резултатите от общинските избори, частичните извънредни избори. А друга част от комисията трябва да носи протокол в районната избирателна комисия за предсрочните парламентарни избори. Това, разбира се, не е невъзможно, но би създало затруднения. Нека не забравяме, че ако имаме частични местни избори, това означава, че може да имаме и възможен балотаж. Така че в някои от общините, в които на първи тур не бъде избран кмет на кметство или кмет на община, на 27 октомври, една седмица по-късно, ще има и балотаж. Така че лично за мен датите 20 и 27 октомври не бих препоръчала аз да се правят избори 2 в 1, не за друго, аз да не затрудняваме и без това членовете на секционните комисии, на които се налага да броят. От друга страна, професор Константинов, не станах ли българските власти в избирателните комисии вече достатъчно големи професионалисти за последните няколко години? Както каза народа, ви трябва на сън да ги бутнат да могат да проведете избори. Това е така. Няма никакво съмнение, че изборите ще бъдат проведени коректно и съгласно закона. Аз така, чисто емоционално бих се радвал, ако изборите са на 13 октомври, защото точно преди 33 години участвах в избори за 13 октомври 1991 година. Тогава се занимавах, почнах за първи път да се занимавам сериозно с избори. Това бяха изборите за 36-то Народно събрание, което има една много важна особеност, за която ние забравяме. Това беше първото и единствено Народно събрание, което излъчи два кабинета. Ние сме свикнали, като падне правителството, да пада и парламента и да отиваме на избори. Това е абсолютна глупост, няма нужда. Един кабинет може да излъчи, едно Народно събрание може да излъчи няколко кабинета. И тая възможност трябва да бъде използвана. До сега ние не сме използвали. И затова непрекъснато ходим на избори. Правителствата могат да падат, парламентът трябва да стои. Така е в Италия, където падат правителства, парламентът стои. Това го напомня на нашите политици, защото те си мислят, че света почва с тях, а той не почва с тях и слава Богу няма и да свърши с тях. Госпожо Пенева, има ли нещо, което трябва депутатите да променят, да придвижат преди предсрочните парламентарни избори? Има ли нужда от някакви промени в изборен кодекс, въобще в наредби? Както Централната избирателна комисия в нейните доклади и Обществения съвет към ЦИК и многобройни изборни експерти са давали препоръки в последните 2-3 години какво трябва да се промени в изборния кодекс, така че да гарантираме по-голяма прозрачност, по-голяма достоверност на изборните резултати и, разбира се, по-малко затруднения за всички, които са въвлечени в изборния процес. Виждаме, че последните
последните едно-две народни събрания не са отваряли изборния кодекс. Мнението ми е, че няма време за това. Не е и необходимо, защото това само би създало затруднение както на членовете на Централната избирателна комисия, на и другите изборни комисии, така и на избирателите, и би създало объркване. Нямаме време. Два месеца преди избори изборен кодекс не се променя. Изборен кодекс следва да се промени след една процедура на проведени избори в спокойна обстановка, след многобройни дебати, както в обществото, така и в парламента, за да сме убедени в това какво променяме в изборния кодекс. Професор Константинов, съгласен ли сте, преди последните две години пък бяхме свидетели точно обратното, пивахме изборен кодекс преди всеки избор. Кое е по-правилният вариант? То даже има и препоръки от международни организации, че това нещо е недопустимо. Има някои принципи, които ние, за съжаление, не спазваме. Един от тях е да не се пипат изборно, да не се пипа изборното законодателство, примерно 6 месеца преди избори. И освен това, когато се правят важни промени в това законодателство, те да важат не за следващите избори, а за последващите. Така направиха, например, гърците, когато въведоха форсираното мнозинство. То не беше за следващите, а за последващите избори. Ние, разбира се, от това не се интересуваме и правим каквото искаме. Тоест, и резултата не е много добър. Мнозинството да не го прави за себе си, за собствената си изгода. Точно, като го правиш за предни избори, не е грубо за тебе, така да се каже. Но, слава Богу, този път време за това няма. Изглежда, че нашите политици общо дето почват да разбират кое е правилно и кое не. Друг е въпрос, че не им стигат силите и знанията, това, което е правило, да го приложат. Така че си гласуваме по стария кодекс, който сам по себе си не е лош, защото той е един огромен документ, който урежда технически изборите, доста добре ги урежда. Това, за което са спори обикновено, са някакви детайли, които лесно се променят, ако е необходимо. Тоест, той като конструкция и като действащ документ е съвсем отговаря на стандартите. И защото няма какво да пипаме тук толкова. Трябва да си оправим политиките, а не да говорим само за начина на провеждане на избори. Това да отпадна от дневния ред на обществото. Сега пак ще почнем да говорим за машини, вероятно и така нататък. Да, като чуя за машинно гласуване, мен ми се повръща. Просто това не трябва да е тема вече на нашето общество. Госпожо Пенева, обучението на комисиите за изборите. Всяка година имаме проблеми с това нещо. Всяка година има нещо, което трябва да се донаправи, нещо, което не е ясно. Всяка година на всеки избор има и хора, които никога не са разбрали какво трябва да се направи. И в повече случаи вината не е в тях, а в хората, които ги обучават. Тази година как ще се случат нещата? След изборите на 9 юни, последните предсрочни избори, имаше изявление от председатели на районни избирателни комисии. Ето, например, госпожа Витанова в София цитираше, че над 80% от протоколите в Софийския РИК 23 са сбъркани. Председателят на един от пловдивските РИКове също говореше за над 80%. Вече имаме някакво достоверно число какъв е процента на сбърканите секционни протоколи. И то именно дойде след решението на Централната избирателна комисия да дава бонуси на тези СИКове, които са предали протоколи без грешки. Според госпожа Матева имаме около 5100 верни секционни протокола на последните избори от 12500 общо. Това означава, че по-малко от половината протоколи за нашите изборни резултати са верни. Всеки от нас може да си направи извода дали това е достатъчно или не и дали този процент на грешки ни задоволява като общество. Очевидно много има какво да се направи и това не е задължение само на Централната избирателна комисия. Тук говорим за ангажимента на партиите, които номинират своите представители като членове на секционни комисии и за тяхната отговорност да изпращат там лица с интегритет, лица с образование и съответно да се включат и в вътрешно партийни обучения, а да не се разчита само на тези, които прави Централната избирателна комисия. И в този смисъл е нашия призив и към партиите да бъдат отговорни. Това са парламентарно представените партии, които ще излъчат свои представители в новите секционни избирателни комисии. Професор Константинов, вчера слушах премиера Главчев, който каза, че организирал последния път най-честните избори, които България някога има. Сега аз предполагам, че всички премиери, особено служебни премиери, се хвалят, че организират такива избори. Как преминаха за вас обаче те? Наистина ли? Съгласен ли сте такова на мнение? Имайки преди, че най-вероятно премиера Главчев ще бъде и човека, който ще организира избори и този път. За това ви питам. Като имам преди, че ако говорим специално за парламентарни избори, има 15 броя парламентарни избори след 1991 година включително.
И е малко така, как да кажа, леко самохвално да твърдиш, че твоите са най-добри. Изборите бяха произведени нормално, нямаше сериозни възражения, с това съм съгласен. Нека да бъдем малко по-скромни, да си гледаме работата. Аз пак ще повторя, българската изборна администрация е много опитна, върши това, което трябва. От тези много грешки, които наистина ги има, както се спомена, много голяма част от тях, да не казвам, че почти всичките, те не засягат изборния резултат като такъв. Те са неприятни грешки, но те не променят изборния резултат, още да го кажа. В този смисъл, тук има вина и осложнения протокол, недостатъчното обучение. Това са известни пороци. Така че много са органите, които могат да свършат някаква работа, да се подобри изборния процес. Но той, пак ще повторя, е на много високо ниво. Сега, тъй като вие сте тук, няма как да не ви питам. Вашата прогноза за 51-я парламент, как очаквате да се пренареди ситуацията? 51-и, 15 парламента след ония от 13 октомври на 91-я. Да, това ще бъде 16-я. 16-я. Съществено пренареждане няма да има. Може би някои малки субекти политически ще отпаднат, да не казваме кои. Ясно е, победителът ГЕРБ. Сега за второто място отново се появява интрига, тъй като знаем, че сегашният втори се разпадна леко. Така, че той интриг... не е втори вече. Да, той не е втори. Интригата е в две системни партии, които имат много съществени вътрешнопартийни проблеми. Това са БСП и ДПС. Те в момента изглеждат в лоша кондиция, поради ясна пак причина, поради липса на единство. Така че те трябва с ускорени темпове да си решат вътрешнопартийните проблеми, за да покажат по-добър резултат. Това е ясно. Госпожо Пенева, винаги съм искал да питам, защо България избори се организират през два месеца, т.е. няма два месеца организирането на изборите. Знам, че в Конституцията пише, че два месеца след указа на президент трябва да има избори, но на 9 юни имаше избори за Европейски парламент. На другия ден Емануел Макрон на практика подаде оставка на правителството. 20 дни по-късно имахме резултати от изборите. Имайки предвид, че правим избори, очевидно ние тук на през 2-3 месеца, не може ли да се случи по-бързичко този процес? Чисто технически. Този двумесечен срок чисто технически фигурира в изборния кодекс. Така че ако депутатите решат да променят изборния кодекс и за сроковете, могат да пипнат и този срок. Аз питам, чисто технически дали може да ги организираме? Чисто технически всичко е възможно да се организира. Обаче, все пак виждате, че при нас изборният процес е осложнен от тази гледна точка, че ние имаме машинно гласуване и гласуване с хартиени бюлетини. Това са избори общо взето с два вида технологии. Ние правим два вида избори с тия две технологии. Не е лесно за изборната администрация, защото видяхме какво се случи на местните избори 2023 година. Провали се удостоверяването на съответствието на машините за гласуване и на първи тур гласувахме само с хартиени бюлетини. Изборна администрация веднъж работи за машинно гласуване и същия вид цялата технология повтари за хартиено гласуване. Това е много усложнен изборен процес, но така или иначе той фигурира в нашия кодекс. И за да се спази изборния кодекс, очевидно е необходимо повече време. Нека да не забравяме, че изборния кодекс е документ, който вече търпи повече от 25 поправки. Дали имаме нужда от изцяло нов или отново ремонтиран, нека оставим това на новите депутати, които ще изберем. Добре, много ви благодаря. Цветелина Пенева, член на Обществения съвет към ЦИК, и професор Михаил Константинов ни бяха на гости. Говорихме си за готовността на държавата да проведе шестите поред извънредни парламентарни избори. Седми подред се падат въобще генерално такъв тип избори за Народно събрание. Надяваме се, че този път кабинет ще има. Сега новини, реклама, след това се връщаме обратно.